Отваряме. Първото отворено. Добре. Второто отворено. Добре. Така. Ти нещо само се дърпа и се къса, не? Да. Добре. Ароматизатора, главата напред да бъде. Добре. И... Окей. Така. Това е отстрани. Колкото пак ляво и дясно. Това е. И тук е сипано това по същия начин. Връщи го обратно. Намести го отпреде и само го бутите рязко. Нищо повече. Това е. Супер.